Добре, сега се пренасяме. Въпреки лошото време ще направим пряко включване от едно пространство за култура, където е нашия модератор за периодичен печат, журналист Даниел Ненчев. Да видим кои издания ще ни представи. Добро утро! Вали ли при теб? Здравейте, вали навън, но тук вътре, това е Раковски 145, не вали, а има парфюми и списания. Това е едно уникално място, което е по дизайн и по концепция на Емилиан Събев. Това е първия креатив директор на списание Егоист. Предполагам, някои от вас знаят. Всъщност, защо сме тук? Това е единственото място в София, всъщност и в България, където могат да се намерят световни списания, новите броеве на световни списания за изкуство, култура и начин на живот. Ето, може да видите, тук е пълно с тях. Над 10 списания. След това, например, е новия брой на The Gentle Woman. На корицата му е великолепната певица Адел. Има списания като Fantastic Man, или пък модното списание Industry, или пък, ето вижте това голямо списание за изкуство Acne Paper. Например, в новия си брой Acne Paper правят много репортажи от ателиета на най-различни художници, световни художници. Всъщност с това е пълен този брой. Аз искам да ви направя акценти от 3 други списания. Това, например, е списанието 032C. Това е берлинско списание за култура. То отделят 40 страници от този си брой на артиста Скот Кембъл, който от underground татуировчик се превръща в световно прочут интердисциплинарен артист. Всъщност той е художник. Днес Кембъл прави дизайн на едни от водещите модни марки или пък прави татуировки на някакви поп-културни образи от на практика миналото, като например Джон Кенеди и Жабока Кърмит, ето виждате тук, които обаче носят 3D очила. Виждате, Джон Кенеди и Кърмит, по някакъв начин те са мъртви в медийното пространство, може и все още да съществуват, но той ги реабилитира, като им слагат очила за 3D. И по този начин Скот Кембъл слива всякакви пространства и времена и прави междукултурни връзки. Разказана тук и неговата история от Афганистан, където той отива, за да татуира американски войници, татуира върху тяхната кожа имената на жените и децата им и по този начин Скот Кембъл по някакъв начин заздравява връзката, която войната е разкъсала между войниците и техните семейства. Това е пък младежкото списание ID. Тези, които се интересуват от чужди списания, са го виждали навсякъде по света. Списание ID има 3 фотографски акцента в този си брой. Например, в него са фотографиите на режисьора Вим Вендърс. Също така е представен и бащата на уличната модна фотография Бил Кънингъм, от когото тръгват всички модни блогове, които снимат мода на улицата. Или пък е представена работата на друг голям фотограф на нашето време, Волфганг Тилманс, който успява да направи нещо много интересно. Снима Лейди Гага по един особен начин. Знаете, Лейди Гага, това е най-популярната кокошка на нашето време. Той успява да снима Лейди Гага в нейната естествена среда, в нейния ежедневен образ. Докато, разбира се, медиите се надпреварват да преекспонират Лейди Гага в нейните идиотски състояния и образи. Освен на ID, искам да ви покажа изписание Monocle, което се издава и в Япония, и в Европа, и в Северна Америка. Този брой, например, отговаря на въпроса какво би се случило със света, ако Бразилия стане новата суперсила. Това, което обаче нас, българите, може би ни касае от този брой на Monocle, е, че той прави нещо много интересно. Представя Дилма Русев, знаете, новия президент на Бразилия, като ни запознава с какви трансформации Дилма Русев какви трансформации направила със себе си преди да атакува президентския стол в Бразилия. Даниел, усещам определено категорично отношение към Лейди Гага, но искам да те попитам коя от статиите, за които ни разказва до сега, на теб лично ти е най-интересна? На мен най-лично ми е интересно списание Freeze, защото то е списание за съвременно изкуство най-вече. Вътре можем да видим реклами на галерии, то е пълно с такива, но това е последното, което ще ви покажа всъщност днес. Списание Freeze прави нещо много интересно. На корицата си поставя снимка на дизайн и пише тук Design Matters, т.е. дизайнът има значение. И това е един утилитарен предмет,
който обаче има жизненно важно значение. Дизайн на... това е дизайн на пречиствателна станция, мини пречиствателна станция, която, виждате, в Африка има жизненно важно значение, защото колкото повече такива неща има там, хората ще могат да пият директно чиста вода. Ето как дизайнът би могъл да функционира не просто като интериорна естетика, а като и нещо твърде полезно. Разбира се, интериорната естетика също е нещо полезно. Това са акцентите от списанията тук. Пропуск, според мен, на салон of Active е, че нямат моето любимо списание Wallpaper, но пък тук се продават новите броеве на други списания, световни, които единствено могат да се намерят в София и в България. Това са световни списания, новите броеве пресни. Добре, много ти благодаря, Даниел. Вземи едно списание и ми донеси на мен тук в студиото, за да чета. Сега продължаваме с много четене.